Здравейте, приятели! Аз съм Twin Brothers, а вие сте в канала да се изправиш сам срещу себе си. Както и обещах, в днешното видео ще ви дам ясни и конкретни насоки и цели в предизвикателството за промяна на самия теб. И така, първо и основно за началото на трансформацията, това е вътрешното желание за промяна. След като сте се обърнали към себе си и отговорът и решението, което сте взели е: аз искам да се променя, честито! Вие сте на правилния път. Това е първата, най-важната и основополагаща стъпка към желаната промяна. Защото всичко започва първо от съзнанието на човека, неговите мисли, нагласи и желания. От изключително значение е психическата нагласа. Да следваш целта си неотлъчно и да не се отказваш, колкото и трудно и непостижимо да ти се струва поетото предизвикателство. Просто бъди постоянен и го направи. Започни още днес, а защо не още сега. След като вече сте наясно с себе си и своя избор за промяна, следва стъпка номер 2. Това биват реалните и физически действия и ежедневни усилия за осъществяване на желаната промяна. А именно, започнете с леко натоварване, но всекидневна честота. Всеки ден, за да може тялото ви постепенно да се приспособи и привикне към новия режим и натоварване. Третата стъпка, това е преследването, осъществяването и постигането на желаната цел, на предизвикателството. Нашата първа цел, приятели, е 50 бърпита на ден. От особена важност преди всяко начало на физическото предизвикателство е загрявката. Винаги започваме с загрявка, за да предотвратим травми от самото начало и за да не приключи нашето предизвикателство преди да е започнало. И гладко да се развиваме и вървим заедно напред. Ако вашата физическа подготовка го позволява, започнете директно с бърпитата. Много е важно правилното изпълнение на упражнението, за което съм споделил видео. Първо видео загрявка и второ видео озаглавено правилно изпълнение на бърпи от 6 точки. Запомнете, не гоним време, а заучаваме правилното движение и целта е достигането на желаната бройка 50 бърпита на ден. Давам ви и цели за предизвикателството при начална точка 0. А именно, не се движа редовно, силно обездвижен съм, отдавна или никога не съм тренирал и работил върху физическото си здраве. При тези обстоятелства ще започнем нашето предизвикателство за промяна първо с ежедневното изпълнение на следните 3 основни упражнения, за изпълнението на които също съм качил видео, което е озаглавено "Да започнем от нулата". Тези основни 3 движения са клекове, напади и лицеви опори. Първа седмица. Това е запознаване с движението и собственото физическо състояние. Първо, започваме винаги с загрявка и чак тогава преминаваме към следващите упражнения. Първото упражнение е клек. Целта ни са 25 клека. Дали ще ги направим на 5 серии по 5 клека, или ще ги направим по 1 клек, или по 2 клека, всичко зависи от нашето лично физическо състояние. Важна е крайната цел, а тя е 25 клека на ден. Второ упражнение. Напади. Целта ни отново са 25 напада на ден. Дали ще ги направим в серия от 5 по 5 напада, или ще ги направим по 1 или по 2, важна е крайната цел, а тя е 25 напада на ден. И третото упражнение, това са лицевите опори. Отново, дали ще ги направим в серия от 5 по 5 лицеви опори, или по 1, по 2 или по 3 лицеви опори, важна е крайната цел, а тя отново е 25 лицеви опори на ден. След завършване на първата седмица от вашето лично предизвикателство с теб самия,
може да споделите в коментарите под видеото какво е вашето физическо състояние. Изпитвате ли затруднения при изпълняването на упражненията? Успявате ли да завършвате ежедневната цел? Ако пък сте с голямо наднормено тегло или изпитвате затруднения при изпълнението на зададеното предизвикателство и цели, тогава не дейте да се колебаете, а може да ми пишете и да се свържете с мен. А аз ще ви обърна внимание и ще заснема видео лично за вас, съобразено с вашите възможности и потребности, за да ви мотивирам и подкрепя в желанието ви за промяна и заедно да вървим по пътя към нея. Не се колебайте и ми пишете. Всички сме започнали от нулата. Очаквайте следващото ми видео, абонирайте се за канала и не се отказвайте от своите цели и мечти. Всичко е възможно. Аз съм Twin Brothers и те предизвиквам.